Аз мисля, че българите имаме основателно право вече да считаме, че пътя, който вървим, е правилния път. Защото да, като кажат най-ефтини, най-бедни в Европа. По принцип ще видите, че до 2013 година България няма да е най-бедна. Те през две години правят изчисления. Ще видите, че до година някъде с 20 пункта ще мръднем в финансите поне, с поне 15 в инфраструктурата, в здравеопазването е с 8 пункта.